Здравейте хора! Така, пуснах това видео набързо да ви покажа един епичен момент, именно България на първо място от Leaderboard. Това е просто 13505 скор. Това просто е ненормално, хора. What the fuck? Той е огромен. Нямам какво друго да кажа, толкова добро. Нямам думи. Майка! И аз цъкни, Валерий, в момента я гледай, играеш ли? Не, гледам те тебе как играеш. Добре, искам да намеря това на второ място да го изям. Ти няма нужда. Само да се съединя, брат. Да. Ще го направя на сол. Някаква малка България има. Той дали мога... Не мога да го изям. Как не може? Не мога, ето, виж, аз съм на 2. Само и ти да ме фиднат. Аре, фиднете ме, бе. Фиднима! Видяш ги като не те фидва. О, съединявам се! Съедини се. Найс, хора! Та да видите на хора, ще го кача в YouTube. Да се любута на него. What the fucking shit? My god, това ще го пуснеш на павка, брат! Това на папа, ще като го припадне. пусне, той ще припадне, бе. New World Record. Ама, нали знаеш колкото по-голям ставаш, толкова по-бързо ти се маха масата. Защото се движиш бавно. Защото се движиш. И ти взима от масата. Затова не взех никаква маса. Ама си беше яко да го изям. Малката България само айче ще иска да влезне в тебе. Да, малката България ще иска да влезне в голям. Аме! Попсманда! Това колкото бъде. Пене, събор, пене. Аре, влезе ти в партито, бе! Не, пич. Аз съм на 4, пич, не. Съедини се, си път няма да ме изядеш. Върти така мишката около тебе. Така няма да се съединя по-бързо. Не съединяваш се по-бързо, напротив. Това се отказва. То се отказват толкова. Ама оттам идва един. Бягам. Добре, пичове. Това ще е за клипа. Много гледам. Не, може да стане още по-голям, да не си посмя да го спираш. Добре. Няма. И ти играй, за да не показваш само, нали? Играй ти. Аз ще кажа, ако се съединя ли стане по-голям. В парто съм на първо място ми е някакъв, не знам какъв там, аз съм някакъв мижав скор от 16. Долу. Гледай, това прилича на кур. Изяда си едната топка. Гати. Човек, обясни ми са. Добре, човек, обясни ми са как да влезна в тъп партия. Влизаш. О, това се разплока. Изяде ли го? Не, пробва се да го стигна. О, някакъв яде. Аре, сега. Той ще сметне в мен, аз няма... Гледай. Оп.
Оп! Оп, оп! Като се съединиш, ще станеш... Едно, оп! Я не съм бил толкова голям през живота Мамо. си. Не си, нали? Аз седа само тук, защото съм заклещен, брат, не мога мръдна. То те идва! Нали спехме да сме на диня, бе? Какво стана? Айде, дай Е, ми кое? малко. Валери, гледай! Чудото на България! World Record! Прасета в космоса сте вие. Тихо, че си. World Record е 1 милион. Аз съм на 50-то място поне. Аз ще се пазя там отгоре, някой да не го фидна онова и да се раздвои, да ме разплока. Некой чакай да се раздвои и като се разплока, не... Тия, брат! Ако се раздвоя, ще стана 15 000. Не, тук бъсме да отивам на там. Като умреш ми кажи. Те на първо място, бе! Денмарк, аз я изядах почти, брат. Денмарк е... Аз съм я изял. Мамо, ще пи малко вода. Оп. Така, хора. Фък, разплоках се! Разплока се още един път, ако искаш. О, некой те яде. Некой те яде. Некой те яде. Некой те изяде. Некой ще... Не, то го фидва! Така, хора. Вижте как България от най-голямото ще загине. Тъй като Сега не съм. някакъв... Ако се съединя, ще изям оня. някакъв идиот там фидва някакъв друг идиот и то някакъв друг идиот фидва нас. Добре, ела тук да ме хелпнеш, бе. Как? Аз ще фигна. Не бе, смисъл, аз не мога да влезна на този сервера на такова. Ти е слаб интернета. Не бе, сервера не ме пуска не ме пуска в самия сервер. Чай ще си рестартирам това агариото и да влезна, защото като влезна направо... Няма да те фидна така. Ако не ме фиднеш, няма да влизам. Поне да те видя, поне да ме видиш колко съм голям на живо. Направо... Съединява се! Пък, замахне се. Некой те е такова. Джойнвам в фейснатото парти. Така. Ник. Това е големия ми скоро в живота. Joining парти. Не, на първо е някакъв Кронос. В същото парти съм. Не, чакай, съединявам се, гледай. Гледам. Сега ще трябва да ходя да изям някой. Така, примерно от 5 надолу. Още една България! Която не е в топ 10, но ще стане. Виж там ти в кое, да не би да си в... Да не би ти да не си се премести от парти. Напротив, партито съм. Нали се видяхме? Не си такова, аз не те откривам, не си ми на първо място. Кронос е на първо място. Я чай ще видим и в експериментал. Не си на първо място. Teams. В Teams няма как да съм. ФФА. Не. Не. Няма те. Виж къде си се откри. Парите съм. Разплоках се! Вече си на трето, на второ място. Ми да, защото се разплоках. И ти изяда някакво там. Айде, яш се.
Що не си? Ям се. Някаква България те яде. О, вярно, пък. Изящ с по-голяма от тебе. Не може. Ти? Ми, да. Защо? Аз викам на баща ми, че не може. Какво не може? Абе, тази България не съм ли аз? А? Да, тази България съм аз, бе. А, защо не мога? Пък не съм аз. Не си ти, брата. Така, ти си вече на 7 място, това хора ще я заклипат, тъй като той стана мучи. На 6 място, но така де хора. Първи е левел 76 против. Да, хора, това ще е за клипа. Благодаря, че гледахте. Надявам се ви е харесало. Лайквайте, сабскрайбвайте, всичко правете. Защото иначе ще спираме да снимаме. Не. Ма, гледайте, стана от първо на 8 място. Да, хора, това ще е за клипа. И го изядоха хора. Благодаря, че гледахте този клип. Сега ще се свържем в партито. Да се свържем и да, чао.